своите отличия. 24-250 оценката на Елизабет Паисиева. Наказание и от 1/10 заради излизането на уреда от извън очертанията на терена. С изпълнението на Тамара Ерофеева започна шампионатът на лента, който вероятно, развой от който вероятно няма да видим в прякото предаване по канал 1, но по сателитния канал Телевизия България ще имаме още 10 на минути след 30 до 40, за да видим шампионките и разпределението на отличията и на лента.